И здравейте, хора! Днес ще снимаме на един доста готин паркур, пущалър, необикновен паркур, но за да разберете какво не е обикновеното, просто останете до края. А за тези, които ме гледат за първи път, аз се казвам Янко 30 и вие сте с мен. Надявам се това видео да ви хареса. Просто това не е обикновен тролър, тъй че защо не гледате до края? Сега това или това? Това е по-светло. Вижда се. Така. Нека да го направим так. Вече само на метрове. Тук, между другото, независимо, че трол паркур това никой не тролва, тъй че защо не го пробвате? Окей, известен с Secret Room. И аз го знам. Имам и още два мапа, на които има Secret Room-ове, но първо искам това. One like. Просто това, един лайк и правим втората част на паркурчето. И ще има много як giveaway, за който игра с Brainrot. Това ще е най-якото нещо през живота му. Дадох 39 Robux, за да може да unlockна една база и откраднах една лавака, която дава по над 3 милиона. Не дава по 15 милиона, защото имам ребайти. Но имате сигурно 3 милиона на секунда. Но за да разберете как може да получите, останете до края. Нека да продължим. Значи, докато не стигна до некъде, аз няма просто. Искам да направим поне 5 минути видео. 5 минути просто видео. 5 минутки да може да гледате просто, да може да гледате контент. И накрая ще ви кажа и как се казва, защото името ми е свързано към giveaway, но за този много готин giveaway казвам ви пак, останете до края. Просто, окей, нека да го направим. Какъв начин идвате тук? Това не е ли този пич, който ще ни убива? Да, този пич е подобен, да. Бам! Или вечерата. Сега отиваме напред. И бам! I like pie! Ето го нашия пич. Тук си е направил пай, който е наистина в човешка форма. Иначе е съвсем изобщо не убит човек, който е обесен на верига и стои. Той е просто човек, който се усмихна и се радва на живота. Това млеко той просто си е направил пай във формата на човек. И веригите изобщо не са истински. Нали?
Нали не е истинско това? Явно не било истинско и днес не направи напай. Колко яко. Сега да ви обясня как да участвате в giveaway. Идвате в търсачката за приятели и написвате моето име. И изпращате покана на ето този герой. Ето тези му са всичките. Янко 237853. Първият човек, който ми излезе тук, ще му приема поканата и ще влезнем първо в играта, която той иска. Ще го заснема на видео и после ще влезе Steel Brain Rot. Ето виждате оригинала. Не е вълшил. Ето я. Вижте го, пича. И ето я ви лаваката. Видяхте я. Надявам се да сте видяли хубаво. И така се участва за giveaway. Първият човек може да играем на 99 дни в гората. На каквото си пожелая, на Brawlhalla. Просто на каквото си пожелая този човек. Този, който ми е изпращал поканата, е победителя. Обаче, за да може да победите и да имате по-голям шанс да победите изобщо, трябва първо да сте абонирани, за да може да ви излезе изобщо известие. Ще съм качил ново видео, затова ако не сте абонирани, да се абонирате, за да може да спечелите в следващия giveaway. И така. Например, може също да играем на ето този паркур. И най-накрая ще влезем в видео задължително. В видео ще влезем, ще го заснема и задължително ще го кача в YouTube. Наистина просто не съм измамник. Наистина ще кача видеото. Този, който е победил. Обаче задължително трябва да е абонат на канала ми. Разбира се, тук има доста мои любими тролери. Просто ги обожавам. Нали, всички обожаваме тролери. Това по кога е намалено на 19 Robux-а? Вчера беше такова, вчера беше чус. Че дай да го вземем. Юпи, дано. Yes, не са ни измамили. Окей, вече сме невидими най-сетне. И може да си играем спокойно. Ей, така сега ще го тролна някой. Ето да го кажем. Оп. Пичага, какво стана? Пичи да ме тронеш, аз само невидимост. Не бе! Да, така ще направим невидимо, когато стигнем там. О, what? Мото дори кога държам ума. Защо лицето ми е така виждам? Пичовето, това не е никога невидимо. Ще гифваме много работи. Може па да му гифне някой Robux. Кой знае. От това зависи изцяло дали той ще се абонирал. Защото ако не се е абонирал, аз ще проверя наистина дали се е абонирал. И ако не се е абонирал, за жалост нито giveaway ще му направя на него, нито ще получи лаваката. Тъй, че просто... Добре, защо всичко не е намалено? Това е много странно.
Да, не гледай какво бъга в този паркур. Майко, за малко. Така. Значи е много гочин, трябва да бягате от лавата, обаче трябва със сигурност да сте по-добричък на паркури. И него ще си завършим видеото. Между другото, ако който игра в Fortnite, за него пък, ако не игра Roblox Chilla Brainrot, ще си взема 1000 V-Bucks и ще му гифна нещо по негов избор до 1000 V-Bucks. 1000 V-Bucks. Това са 15 лева. Просто защото сте абонат на канала и ще направим видео заедно, ще играем, но в Fortnite това може да не се случи, но по-скоро ще се, защото буквално в момента съм си изкъпил буквално всичките спестявания. И може да стане една идея по-късно. Но затова просто феновете на Roblox просто да ме пращат покани. По-скоро феновете на Roblox пращайте покани и може после да кажете първите. И умрях. Това беше видеото за днеска. Надявам се да ви е скефило. Участвайте в Giveaway. И от мен лека нощ, добро утро или там когато ме гледате. Така че от мен чао. И всичко най-добро. Bye.